чува, аз съм Дивпус и с мен е Дивентилатор. Аз съм Дивентилатор. И това е неговия канал, сега ще направим, нали, ще направим гивой в неговия канал на 500 съба. На 500 съба. Долу ще има в описанието. Линк в описанието. Да. И ето го акаунта като цяло. Ето ги скинчета, много найс. 105 скина. Да, по-малко, стои няколко. Стой! Вау. Има нинджа скина между другото, както ли е. Някой да сметни да напише в коментарите колко се, Иванчо ще го пинни. Да. Бак-блинкове има някакви странни бак-блинкове. Бак-багове. Багове, да. А за да имате тези бак-багове, тя да се събнете на неговия YouTube канал и да напишете запис, да го фолните, по-скоро да се събнете и да го харесате клипчето му. Ето, това са кирките. А това са амбрелите. Не са кой знае колко много. Ето са контрелите, има най-хубава контрел от туалетната хартия, който вече е много скъп. Емотове има бая. Ще е по-бързо да минем. Ето са емотовите, които са купени. Има и още. Има 3 сезон батл пас, както виждате. Раповете, кой няма много да се интересувате като цяло. Трапове, ето това са раповете. Има банерите, никой няма го интересува. И като цяло това е от акаунта. Също сега има батъл пас, който си сигурен. Сега, да. Ако искате да се запишете, просто под неговия клип, ще има линк долу в описанието под моя клип, за неговия канал. Отидете в неговия клип и той казва да. Какво има. Аз в моето описание, значи виж сега, в напълно описанието има линк за моя канал. Отидете в моя канал, отидете ми на клипчето, там също показвам скиновете. Отивате в описанието, четете инструкциите, каквото да направите, да лайкнете клипчето, се абонирате, да напишете коментар, това е. И също, ако коментарите не съвпадат с лайковете и, примерно, има 90 коментара и 50 лайка, примерно ви казвам, няма да бъде гивъвена, защото не всички са лайкнали, които са записали. Също така, тя да, да събере 500 съба, така че като събере 500 съба, да. Делим победителя в неговия акаунт. И да, това беше от клипа, пичове. Ако е харесал, стръшете моя лайк и неговия лайк, абонирайте се за двата канала, напишете позитивен коментар. Ние бяхме Див Пулс и Див Вентилатор. Чао, пичове!